Здравейте и добре дошли на нашия канал Board Again. В следващите няколко минути ще опитам да ви покажа в детайли как България отбеляза гола си при загубата с 1 на 2 от Катар в контролна среща ново поражение, което разбира се отново предизвиква критики, недоволство от представянето на лъвовете, напълно разбираемо, най-вече заради допустите грешки при а, двата гола, които получихме в нашата врата. Разбира се, доста се фокусира вниманието върху а, това, че Николай Михайлов не успя да буксира топката при второто попадение, което влезе в вратата на България, но а, както често казвам и в нашите видеа, пък и изобщо а, в Борда Гейм, в нашия канал, а, обичайно а, обръщаме повече внимание на хубавите неща, на градивното, така ще бъде и този път. Искам да ви покажа а, няколко по-специфични неща около отбелязаното попадение от Кирил Десподов в 60-та минута, което разбира се се оказа единствено за нашите момчета. Много по-лесно да се вглеждаме в грешките. Може да видите и в други наши видеа, когато се изтъкват грешки и неточности. Много по-лесно могат да се открият, да се покажат и съответно да критикуваме, докато понякога хубавите неща ги приемаме за даденост и наистина трябва да обръщаме внимание и на тях и съответно те да имат абсолютно същото внимание да получават такова, както и неточностите. Пък и в крайна сметка, особено около националния отбор по футбол, както споменах ако не се лъжи в едно видео, правено през лятото на 2021 година, след контролата с Франция. Такова напоследък в последните години е равнището на изявите на резултатите на националния отбор по футбол, че е просто абсолютно излишно, безпредметно, безсмислено да продължаваме да критикуваме просто за идеята. Когато играем на едно много по-високо ниво, тогава критиките вече ще имат а, не само своята цел, но ще а, могат и да помагат по някакъв начин на умчета, докато сега, наистина, знам, че мнозина не го разбират, но аз съм от тези, които искат да се фокусират върху позитивното. А, сега ще кажете какво пък му е толкова специалното на този гол, че трябва да го разглеждаме с повече детайли, какво му е толкова невероятно. удар на Кирил Деспол в по дигонал от наказателното поле, хубаво подаване на Кристиан Малинов, но в следващите буквално 2-3 минути искам да ви покажа, че България отбеляза този гол от тъч. А, замислете се, знам, че много хора го правят в един футболен матч, колко много странични хвърления се изпълняват, най-добрите отбори по света, в последните години особено, пък и като цяло в футбола винаги са разчитали на заучени комбинации след Изпълнение на тъчове, особено дълбоко в половината на съперника. В случая Иван Торицов изпълни това странично хвърляне аз лично считам, че това е заучено положение. Ще ви кажа пък и другата гледна точка, защо може и да е по на случайността цялото взаимодействие между Торицов, схвърлянето Неделев към Малинов и след това паса на Малинов зад гърба на левия бек на Катар, за да изведе Десподо в наказателното поле. Но на мен ми се струва някакси, че беше много изпипано взаимодействието, много плавно направено, с ясна цел, целеостремение бяха момчета, така че се мисля, че това е едно заучено положение. Наистина много отбори използват тъчовете и понякога не се е забелязва, 6-7 подавания понякога отнема след странично хвърляне и се стига до попадение в дарени мачове, тъча се забравя, но всъщност именно там започва препозиционирането и съответно използването на, на цялата ситуация, която е създадена. Първо трябва да обърнем внимание на позициите на а, футболистите. Разбира се, магнитите тук, червените са футболистите на Катар, зелените са а, тези на България, отново чрез нашата дъска и а, съответно тук ще опитам да ви покажа точно за какво става дума. Вярвам, ще а, разберете. Ето е четворката на Катар. А, като имаме десен бек, ляв бек, веднага може да се забележи от всеки голямото пространство между крайните бранители и централните защитници. В случая ето точно тази зона България използва, за да отбележи своя гол в 60-та минута. Много е важно е, че както Тодор Неделев тук, това е той, този зелен магнит, както и Кристиан Малинов са пазени лично от двамата вътрешни халфове на Катар. И съответно виждате, че тук за разлика от много други такива стандартни ситуации при изпълнение на тъч, нямаме скупчване дори тук, тъй като все пак дъската ни е по-малка и може би все пак разграфяването на игрището тук с Тевешира не е идеално като пропорции, като сантиметри и така нататък. Ще ви изглежда тук спрямо поставянето на магнитите, че има струпване на играчи на крилото, но всеки може да види и да намери повторение на гола някъде. Всъщност няма много хора около Торицов доста от изпълнението на Знаем как се има един куп хора около изпълнителя, има по 6-7 човека общо от двата отбора, съответно няма много пространство докато тук. Неделев и Малинов, виждайки, че са пазени лично, че имат личен пазач, използват тази възможност за да отворят пространство пред Торицов. Кирил Десподов е тук, за него се грижи както левия бек, така и левия външен халф, не случайно. Торицов дори в момента, в който взема топката и тръгва да изпълнява тъча, обръща поглед буквално за част от секундата към Десподов това задържа и левия външен хав по-близо до неговия съотборник, защото разбира се за катарците е ясно, че Десподов е една от най-големите опасности от нашия състав. В този момент е много важно движението, което прави Тодор Неделев без топка. Често гледаме само отиграванията с топка, но всъщност движението без топка понякога е дори далеч по-важно. Неделев прави едно съвсем кратко движение, буквално две крачки и то много ситни, залъгвайки съперника, че ще тръгне да иска топката зад него в тази зона, че ще тръгне от външната му страна. Точно в този момент вече Торицов замахва, за да изпълни тъча. Неделя фариаско сменя посоката, тръгва на спринт, изпреварва своя опонент и тръгва, за да получи. И това, което ме навежда на мисълта, че гледаме заучено положение, е, че точно в момента на тръгване на Тодор Неделя с спринта без топка, приближавайки се към Торицов, още тогава Кристиан Маринов захожда по край своя директен съперник, за да може точно в тази зона, която се получава в този коридор между двамата катарски футболисти, за да може там да получи топката. Когато Торицов я е хвърли, тук имаме Мартин Минчев, между другото, също с важна роля, защото той ангажира вниманието на двамата централни защитници. Имаме... Двама флангови от ляво, които очакват евентуално възможности, те са пазени от двама. Тоест, по-скоро тук Катарци да разчитат на една лична защита по целия терен. Общо взето. Но в момента, в който Тошко Неделев получава топката, има го този коридор. Малинов вече изпреварил своя директен опонент. Получава топката много фино докосване на Тошко Неделев, но сме наясно, че той умее да прави такива. Разбира се, Малинов продължава да бъде преследван. В този момент вече Деспол влиза малко по-навътре, както и човека срещу него, така и тук коридора става по-малък, но все още и Мартин Минчев напредвайки остава тази огромна празна зона, която бъдете сигурни още тук в тази фаза. Когато Малинов стига някъде тук в тази зона на игрището, почти пред наказателното поле, той е наясно, че този коридор е тук. Но опонента му е готов да пресече, да блокира този пас, да не бъде той възможен. Затова Кристиан Малинов показва тук интелигентно, с разум, добро разбиране на ситуацията, най-вече спокойствие, знайки как може да се справи. Рязко спиране, обръщане, неговия съперник не успява да реагира на време и оттам на Сетне. вече от тук Кирил Десподов е абсолютно наясно какво иска съответно от а, своя съотборник, а, тръгва а, зад гърба на защитника, защото и тук бъдете сигурни като нападател Десподов отлично осъзнава, че а, тази зона тук е празна и топката може да мине, има и достатъчно пространство а, зад гърба на защитника, за да може съответно и паса а, да се получи. И оттам на сетне а, Малинов прави своето а, подаване, след като се е освободил и Десподов. А, сега факт е, че гледайки повторението, мнозина биха си казали и тук можеше и Десподов да направи подаване към Мартин Минчев, но пък и той беше пазен доста добре, така че не е сигурно, макар и Минчев да имаше съвсем леко предимство спрямо а, централния защитник, не е сигурно, че той можеше да отиграе топката. Факт е, че и при удара вратаря не се справи особено блестящо, но пък удара беше отсечен, хубав и топката влезе в далечния ъгъл и така а, Десподов изравни резултата. Ови, обаче след това загубихме. Това е моят прочит на ситуацията. Аз мисля, че наистина тук имахме нещо, което е правено на тренировки, отработено, не случайно беше оставено това пространство, а, за да може след това да се използва с тези резки действия, както на Неделев, така и на Кристиан Малинов. Факт е, че Катар по-скоро може да ни впечатлява с играта си в атака, така и е в последните години. Изобщо и в местото Пърнсто се ръчита най-вече на повече отбелязани голове, на зрелище в нападение, отколкото на солидна отбрана. Така че това е един момент, в който добре се възползвахме от грешка, дори като цяло в позиционирането на съперниковата отбрана, с това пространство между крайните защитници и централните такива. Още повече, че тук и централните не можеха да получат помощта, разбира се, на вътрешните халфове, които пък съответно пазиха лично Тодор Неделев и Кристиан Малинов. Хубаво е да виждаме такива неща от българския национален отбор. Дано, разбира се, те се получават и в мачове, в които започнем да печелим. По-често, в никакъв случай не казвам, че сме се справили блестящо, но наистина всеки път да ви казвам, тук на Борда Гейм ще обръщаме внимание на по-приятните неща, на това, което се гради, на това, което успяваме да постигнем, дори частично, само като голове в някои мачове. Просто критиките са излишни точно в този момент, когато е ясно, че нивото ни изобщо не е впечатляващо. Те първа трябва да се работи много и ние стискаме палци вече коя поредна година, че нещата ще се оправят. Това ни остава в крайна сметка, но пък и можем в такива ситуации, когато имаме и хубави комбинации, защото аз си мисля, че когато точно не вкара гол от 30 метра топалка с левия крак, няма какво толкова да ви показвам като разиграване, като нещо отработено, заучено, като взаимодействие, докато когато има и подобни комбинации, съответно това е добре и за нас, че можем на дъската, чрез магнитите, разбира се, без картина, нямаме право да излучваме така, ами са всички, разбирате, но дори без картина да ви създадем някаква представа точно какво е движението и как се стига до такива голове. Това е всичко от нас за днес, когато има нещо друго интересно, както около световни футбол или около българския национален идва само след няколко дни мач с Харватия, отново ще ви покажем, разбира се, ако има такива интересни моменти, очаквайте и други неща, опитваме се, съответно, да бъдем малко по-постоянни, да се надяваме, че и в бъдеще ще спяваме да произвеждаме видеа по-често на всякаква тематика. Обещал съм още в началото на канала, то си стана цяла година, въпреки че а, в нея а, нямахме чак толкова много продукция, но съм обещал, че ще обръщаме внимание не само на футбола, но и на различни спортове, когато обаче и ние самите имаме поглед върху тях, тъй като не е идеята просто да ви говорим някакви лаладжийски неща, а без в тях да има логика и нещо по-специфично. В крайна сметка целта и е нещо да научите от нас, а не просто да ви убием 10-15-5 минути, няма значение от времето, а в тези минути да ви предадем нещо и то съответно да ви бъде полезно, дори в разговори с приятели и така нататък. Разбира се, не забравяйте, че ако ви е харесало видеото, може да оставите някой палец, да коментирате, да споделите вашето мнение, дали за този гол, дали за представенето на национален отбор, дали за това доколко ние се справяме, всякакви възможности имате. Знам, че мнението на повечето е критично към изявите на България, но това е логично, но по-добре е критиката да е градивна и съответно може дори да се абонирате за нашия канал. Вярвам, че в бъдещето ще ви предоставим още хубави материали от такива, от които може да се получите, които да ви бъдат любопитни и не просто си губите времето, а да го прекарате приятно в нашата компания с малко обяснения и анализи пред нашата дъска по този старомоден начин, който избрахме още преди една година и се придържаме към него, въпреки манията по графиките, цифрите и така на нататък. Бъдете с нас и следващия път. До нови срещи!